Здравейте, пичи, добре дошли в следващия епизод на Баланс. Аз съм представите Трити Иванов и днес ще се справим срещу 10-то ниво. Нивото, което ако следваме от това, което се случва, нивата стават все по-трудни и забравих, че всеки път трябва да намалям звука, защото се бъгва и не мога да разбера защо се бъгва, но всеки път започва от начало. Днес ще играем нивото, което съм сигурен, че много от вас очакват. 10-то ниво. Казахте, че 10-то, 11-то и 12-то ниво са адски трудни. А освен това, има едно DLC за играта, което добавя допълнително 13-то ниво, което е хипер трудно, което няма да мога да мина. Което аз не се и съмнявам, тъй като като цяло не съм особено добър на тази игра. Но пък ми е готино да я цъкам. Готино ми е да се опитвам да се боря с неправдите на това какво се случва. Баланс е много интересна игра, много, много приятна игра, много хубава от гледна точка на това, че в нея няма настили. В нея има хартишко, има дървишко, има каменчо, има хармония, спокойствие и любов и нищо друго. Сега ставаме дървишко, ще трябва тук да се метнем. Така. Това няма да може да го избутаме. Така че най-вероятно ще трябва да отворим това, за да станем каменчо. Бих предположил. Да видим сега каменчо. Тук ли ни чака каменчо? Ето го каменчо! Няма нищо страшно. Вижте колко объркана перспективата. Далечните космически асансьори изглеждат сякаш са извън планетата. Много е сюрреалистично. Това е думата, която търсех. Сюрреалистично е. Но е много яко. Така, сега ще трябва да бутаме кашонки. Ай май някъде да станем дървишко. Така че трябва да ги бутаме с каменчо. Каменчо е силен, каменчо може да се оправи с това без проблем. С тези кашони. Давай каменчо. Звука ли ми спря? Каменчо не се чува как се търкаля. Звука на търкалянето на каменчо умря. Но се чува по релсите. Има си пъгова игра, папаричка е, няма какво да се лъжим. Но пък е толкова хубава, толкова красива, толкова успокояваща. Оу! Давай каменчо! Омага, той ще успее! Той успя! Каменчо успя, сега трябва да станем дървишко явно, за да минем по това. А не, трябва да станем дървишко, за да станем хартишко. Каменчо! Можеш ли да балансираш на една релса? Брах! Дайте да видим дали можеш да балансира на една релса. Браво на каменчо! Успя да се справи с поредното предизвикателство, с което вселената го натисна. Сега трябва да се здървиш внимателно, да се качим по две спирали. Две доста тегави спирали, по всичко личи. О, не. Тръгна да си сменям камерата и ми залепна лявото. Понякога лявото ми копче залепва. А лявата стрелкичка, защото не ползвам стрелкичките, не мога да си представя с какво се принесе. Винаги ползвам WASD. И ми е много странно така стрелкичките. О, това е чекпоинт! Момент сега, внимателно. Точно така. Давай бързо хартишко. Давай хартишко, ти можеш и ще успееш. Вижте, това е странично. Ето го чекпоинта обаче. Какво трябва да направим тук? С хартишко ли нещо? Оп, имаме точки. Така. Аха, трябва да станем дървишко. MLG. Минаваме тук внимателно. Турбичката с пясък, знаем, че не е наш приятел. Турбичката с пясък е приятел само на господата от РПУ-тата. Сигурен съм. Дори каменчо не се разбира добре с турбичката с пясък, съм забелязал. Дайте сега обаче да... Оп, да прескочим това пак. Браво на дървишко, който успя да го прескочи. И след това ще трябва да се върнем отново, за да минем. Това не го прецених. А може би трябваше. Заобикаляме този уред за измъчване на арестанти. И не само за измъчване. Но минаваме тук сега. Оп. Искам чекпоинта. Момент сега, значи тук може да станем хартишко. Но ще трябва да обърнем люката първо. Добре, че погледнах. Бях готов да се метна. Погледнах отгоре, за да се метне и видях, че трябва да направим люката. Чакайте сега. На една релса. Ставаме хартишко. Ще трябва да се качим с хартишко.
което е малко сложно, защото той много лесно дерейлира. Трябва да се пазим. Леле, она спирала в началото на 9-то ниво. Аз ви казвам, сънувал съм кошмари с нея. С тази спирала. А тук трябва така, добре. Чекпоинт? Дай ми чекпоинт, игра. Ох, тук има турбички с пясък. О, не, пак има люка. Добре, взехме живот преди люката. И слава богу. И по-добре, че... Давай, люка. Чекпоинт, чекпоинт. Найс, пичвай. Найс. Оправяме се. Добре, това изглежда като сложен пъзъл. Мисля, че тук трябва да се засилим и да скокнем. Така, сега. Нямам никаква идея какво трябва да направя, защото не го виждам. Така, май трябва да стана хартишко. Цялото това е подъгъл. Да, трябва да стана хартишко, иначе ще е много трудно да балансирам. Разбрах. Да, трябва да станем хартишко и много внимателно да минем по това мощче. Това ще изтисне предизвикателство. Но точно зад нас има чекпоинт. Така че съм оптимист. Много добре. Браво на хартишко! Вижте го, вестник! Какъв добър вестник е! Сигурен съм, че... Сигурен съм, че във вестника, от който е направен хартишко, не е имало насилие и смърти в тия работа. Тук трябва да скочим, май. Добре. Това беше опасно. Мале, пиши. Много сериозна работа това 10-то ниво. Йее, от любимите ми люки. Да видим колко трябва да съборим този път. Дай, бут. О, шит! Трябва да стана... Оф, пак има люка. Защо слагат тези люки навсякъде? Можете ли да ми кажете? Тези люки са толкова гадни. Въобще не ме кефят. Супер трудни са. Давай. Браво. Дай ми чекпоинт. Йес, благодаря ти, игра. Благодаря за този чекпоинт. Имах моралната нужда от него. Искам вече края на нивото. Искам вече края на нивото. Чакайте сега. Тук няма да има нужда да се върна. Така че мога просто да... Или предполагам, че няма да има нужда да се върна. Все пак не коства много усилие да обърна люката, така че ще обърна. За всеки случай. Освен ако на мен кара да падна отново високо. Да се върна тук. Да се върна тук. Ама не мисля. Не мисля, че има чак така денивелация. Ама все пак ще обърна. Може да трябва да стана пак дървишко. Може това да е уловката. Така сега. Трябва да избутам първо това. Какъв сложен пъзъл. Ето, дават ми да се засиля и бам! Безплатни точки. И тъй като мисля, че пътя е натам, трябва да видя ето тук какво има. Устата ми за играта не ме излага, че тук има нещо тайно. И че онова там изглежда като пътя, по който трябва да мина. О, това е сърчице! Право на сърчицето. Така много го внимателно. Че тук съм сигурен, че е лесно да се дерейлира. Чувствам се като навлакче на ужасите в момента. Така сега. Оу, това мога ли да го мина? Мога, найс. Чекпоинт, найс! Това е музиката, която предупреждава, че наближаваме края на нивото. Тук ще трябва да станем каменчо при всяко положение. Обаче след това ще трябва да... А, объркан съм. I am a confused. Окей. Харесвам... Оля-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Оля-ла! За една бройка. Това трябва да го изкараме също. Сега трябва да разкараме... Ето този кашон от тук. Чакайте се. Внимателно. Да се засиля. Е, мислях, че ще успея. Чакайте се. Мисля, че може да се качим. Можем, да. Супер! Така, а горе може ли да се качим? Да ударим гонга. Найс, можем. Плътно се допираме до гонга, за да не паднем. И да избутаме хартишко. С Богом, хартишко! Ти беше добър приятел, капа! И ето този кашон. Ще ни лиши от нашето... А това ако... Ще падна ли тук? Ще падна, нали? Чакайте сега.
Да, тук най-вероятно трябва да мина с дървишко. Защото иначе ще падна. Това е много опасно. Тук хубавото е, че имам достъп до всички топчета. Това ми е любимото нещо. Да имам всички топчета. Така че аз с дървишко ще отидем да избутаме онова последното нещо, без да падаме. Въпросът е, можем ли да се качим тук? Оптимист съм, вярвам в теб. Браво, дървишко. Накрая сигурно ще има вентилатор. Оп, така не падаме, да. Накрая сигурно ще има вентилатор, по който трябва да минем с хъртишко. Точно така, това не мога да го скокна. А, но тук пак ми дадат хъртишко, благодаря, майна. Оценявам. Това там края на нивото ли? Дайте тя. Оп. What? Трябва да стана дървишко и да скоча ли? Това ли ми казвате? Искате да ме подведете? Ха-ха! Не успяхте да ме подведете, Game Developer. О, пичо, и 10-то ниво! Адски много ми хареса, имаше супер яки пъзели. Много съм доволен, че успях да го мина без да умра, защото малко невнимание щеше да ме убие. Този епизод ще бъде само 10-то ниво, тъй като смятам, че другите нива ще започнат да стават адски трудни и няма да мога да ги минавам за половин епизод. Така че, пичо, това беше епизода за днес. 4500 точки, което ни катапултира на първо място в резултатите. Ще се видим с вас отново скоро и умната!